И сега следващия музикален подарък се учава за Боби Тариката, за баровица от град Плевен, дето в момента се намираме тук в Волос в Гърция. С песента "Очите ми са насълзени". Айде оркестъра! Тареретатам! Очите ми са насълзени, душата моя на рани. И къде си брала, Боби, барвалея? А кая гили ме гилява? Ела, ай кака тъгам, аз ти чакам. Ти привел да се завърнеш, Соми. Гръцко дей, измисли ме. Там, далеко ме лепта ти вода. Далеко Давай, бе. се паракало, далеко ме лепта ти вода. Дай глас. Давай, давай. Тежи силно, давай. Дай глас. Бе, добре беше, давай. Булавада.